Господи, дари ми с Твоя мир. Дари ми с Твоята благодат. Прати ми ангел, който да ме съпровожда през целия ми ден, през целия ми живот в това тленно тяло. Дай ми дух на смирение. Дай ми силата, която ми е нужна да премина през всички подводни камъни в този материален свят. Не ме оставяй, Господи. Аз съм беззащитна без Теб, но с Теб съм силна и мога да постигна всичко. Всичко, което Ти искаш. Ако е нужно на хората, ако е нужно на света, ако е суетно, Господи, не ми го давай. Прати ми ангел-хранител и прати Твоята благословия и Твоята благодат над мен, семейството ми и всички хора на земята. Амин.